нощта срещу 25 октомври Бургаският регион бе връхлетян от чудовищен потоп. Бедствието наводни цели села, отне няколко човешки живота, остави десетки без покрив над главата. В отчаянието обаче се роди една надежда, която обедини българите и показа, че доброто съществува. Тази надежда се казва Пламен Карашев. В сърцата на много хора ти остана като спасителя от село Ливада, но през повечето време като че ли бягаш от светлината на прожекторите и хората продължават да се чудят кой всъщност е Пламен Карашев. Знаеш ли, до ден днешен в моите мисли, в моето съзнание, аз не съм героят. Герои са всички тези хора, които бяхме там. Не исках да говоря, но благодарение на теб разбрах смисъла на това да го направя. Какво завари в село Ливада, когато отиде? Кое е първото, което си спомняш? Първото нещо, което видях и което завинаги ще остане пред моите очи е един филм на ужасите. Видях много кал, много тиня, в която ние дори не можехме да ходим, затъвахме, подавахме се ръка. Но най-лошото, което видях, беше отчаянието и болката в очите на хората. Те не бяха загубили само своите домове, те бяха загубили част от твоя живот. Те бяха загубили мотивацията и желанието да продължат напред. Там видях хора, които с сълзи на очите ми споделяха как от 2 до 7 сутринта са стояли до гърдите във вода и не са се молили да оживеят, а са се молили, държайки се за ръка мъж и жена. Те са се молили да умрат по-бързо, да се отърват от мъката, от тази трагедия. И това е нещото, което отключи в мен един въпрос. Дали тези хора, които са давали мило и драго за тази държава, дали тези хора, които са изграждали родината ни с ръце, заслужават тази мъка, заслужават тази болка. Дали те, като едни от най-възрастните хора, които са посочени като тежест на обществото, като тежестта на бюджета, за което е срамно, и този срам е погромен, дали те, ако не бяха всички хора с тези добри сърца, всички хора, които бяха отворили своите сърца и души, щяха да намерят мира, щяха да намерят сила да продължат живота си напред. Какво те накара да се включиш в тази кауза, да зарежеш удобното ежедневие и седмици наред да газиш в кълта, помагайки на хората? Знаеш ли, вечерта, когато видях репортажа по телевизията, това нещо мина пред моите очи, тъй като аз съм израснал при баба ми и дядо ми. Знам те как изживяваха наводненията. И може би заради всичката любов, с която са ме дарявали баба ми и дядо ми, отключи в мене чувството за дълг към тези мили хора. Почувствах ги като моите баба и дядо. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life. Много свърши работа. Печката специално по цвят сме избирали даже. О, виж го, виж го. Е, това. Ей го да, младежа. Виж го. Гледай го, изтъпвам. Кой ще? Слушай, тези моите приятели от София ти носят печката, която ти обеща. Да. Виж ги какви губи. Виж ги. Какви губи софиянци, браво бе. We all a part of God's great big family. And the truth, you know love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Виж? Жалко. Ай, бе. Живи, здраве.
трима. Аз и баща му отговоря там. Ще го там някъде, тук вънко посилам тук. И благодарявам цялото сърце, защото които са те, няма да имаме нищо вкъщи. А тук? Това е. От какво имахте нужда след наводнението? От всичко като цяло. Всичката техника сгоря. Болери, печки, будилници, всичко. Легла. Аре, сега в помощ с тези хора. 100 пъти ми звъни. Килими, каквото има. В буса, къде му идем? Звъни му. Където има? Каквото имаш. Много съм благодарна, че има такива добри хора по света, че се отзовават на такива като нас. Просто нямам какво да кажа. Толкова много съм радостна и щастлива и доволна, че има и такива хора. Вярвахте ли вие, че една трагедия може до такава степен да обедини всички българи? Не. Честно казано, не. От какво имахте нужда след наводнението? Абсолютно всичко. Цялата ми къща е 1,60 м вътре наводнена. Абсолютно всичко е изхвърлено. Нищо няма. Абсолютно нищо. А в момента още нуждаете ли се от нещо, след като поредния камион с дарение е тук? Не. Това, което имам нужда и ми го дава Пламенчо, абсолютно нищо нямам друга нужда. Да е жив и здрав 100 години да не се разболява. Чакай, към печката съм купил такова. Какво се казва? Тръби. Тръби, да. Добре, благодаря. Живи и здрави и сетли да помагат. ти върши Толкова работа. повече не виждам. Другата работа да мине и тя. Толкова много ни помагате. Какво ще правим, ако няма такива хора като вас? Ти не обичаш думи като герой или спасител. Какво искаш да кажеш на всички онези и за всички онези, които бяха рамо до рамо с теб през цялото това време? Да, аз никога няма да приема думата герой за мен, че аз съм героя, тъй като през цялото време бях заограден от хора с огромни сърца. Без тяхната помощ, крайният резултат на тази кауза нямаше да бъде такъв. Без тяхната помощ нямаше да върнем надежда за живот за тези хора. Искам да благодаря на абсолютно всеки един човек, който дари частица от времето си, частица от сърцето си, който даде дали предмет, дали рамо, дали беше с нас и чистеше, дали закупи нещо, дали даде нещо свое, което трябваше да изхвърли. Но всеки един дар беше от значение за тези мили хора. За мен герои са хора като Димитър Хаджиев от София, момчето, което тръгна в 3 часа сутринта от София, пътува разстоянието до Бургас. От 8 сутринта до 5 след обяд чистеше кал в първия ден, след което отново се върна за София, защото на следващия ден беше на работа. За мен е герой момиче като Даниела, което с видимо нарушено здравословно състояние беше напълнила колата си с уникални неща от първа необходимост за тези хора. За мен са герои Леля Рачи и Мария Димови, които на втория ден, след като бяха загубили своя скъп баща и съпруг, събраха сили и ми се обадиха, за да ми дадат помощ за тези хора. И не на последно място, за мен е герой с главно Г, Вели Василева от Пловдив. Вели, когато ми се обади, ти ми каза, че не си могла да помогнеш на твоята сестра. Знам, че нея вече я няма и аз не мога да я върна. Но искам да знаеш, че частица от нея завинаги остава да живее в село Ливада. За хора като тях, от тук нататък думите са излишни. Поклон.
Кажи ми, облаче ли бяло, ох, да идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Намирам те в Българово. Къде по-точно сме и защо сме тук? В момента се намираме в дома на моята баба и на моя дядо. Това е място, където е преминала по-голяма част от детството ми. Тук е място, където съм проходил, където съм направил своите първи крачки в моя живот. Тук е преминала по-голяма част от моето детство. Това е място, което до ден днешен се връщам постоянно, за да се зареждам с нови сили и за да не се загубя като човек, за да запазя себе си. Тук е място, където моите баба и дядо събираха цялата рода на една голяма маса. Сядаме, разговаряме, всеки споделя какви преживявания е имал. Някои си споделят мъките, плачем, други казват смешки, веселим се. Но за мен това място значи много. Колкото до България, това място допринесло много за нашата история. Всички знаем за Баташкото клане, но много малко от нас знаят, че на 4 февруари през 1878 година, когато полковник Лермонтов навлиза със своята войска в тогавашното Оруминикьой, сегашното град Българово, заварва около 400 посечени и обезглавени християни, които са търсили убежище в местния храм Свети Атанасий. От кървавото пролитие остава само едно живо момченце, което по-натам във времето разказва за второто Баташко клане. Сега ще ти кажа една от причините, защо това е място емблематично за мен. В една от лятните ваканции, които бях тук, учителката беше ни дала списък с книги, които трябваше да прочетем. Една от книгите беше По тигото. И тъй като аз не бях от най-ученолюбивите, в смисъл такъв, винаги съм бил отворен за нови знания, но си бях палав, буен, енергичен, винаги гледах да играя на улицата с другите деца. И при момента, в който дядо ми, Бог да го прости, Янко Карашев, видя, че книгата стои няколко дни на една определена страница и няма движение в прочета й, той взема романът, опресни го и вънка отпреде под асмата, един следобед, никога няма да го забравя, беше ме извикал и по такъв начин разказваше романът, че забравих дори любимата ми игра на стражария Паши, сърдиха ми се тогава приятелите, но той така детайлно ми ги разказваше нещата, той ме плени, той сякаш ме пренесе в онова време, на онова място. И никога няма да забравя и до ден днешен кънтят думите му в ушите ми: моето момче, не гледай само болките, страданията на българския народ, а наблегни повече на неговото пробуждане. Ето защо това място е важно за мен, ето защо ме боли, като гледам в днешно време как ние поругаваме нашата история. Ние се срамуваме от това, кои сме, откъде прохождаме, откъде идваме. Не зачитаме нещата, които са ни направили сега хора. Не приемаме нашите родители, прародители, които са изградили тази родина с сърце и със своите ръце. Тук е момента, в който искам да отбележа, че думата трудолюбие и труд в България, малко или много, ние започнахме да я сочим и да я класифицираме като срамна дума. Като срамно нещо. Започнахме да носиме на ръце, да величаваме хора, които произвеждат много пари, които трябва да бъдат важни за нас. Защото това са хората с много пари. А тези хора, които са в тинята, тези хора, които са градили, са дали живота си, сърцето си за тази родина, тях ги сочиме като тежест. Това е жалкото и това ме боли мене. И може би заради всичката тази българщина, заради дядо ми, който беше най-строгият човек, който съм познавал, той беше пенсиониран военен в авиобаза Равнец. И това е единственият човек, който
ме е опреквал, който ми се е карал, дори ме е наказал по негови методи, но искам да кажа, че в момент като този, тези методи съм сигурен, че са отключили в мене човещината. Какво те връща в тази къща? Кои са спомените, които свързваш с това място? В тази къща аз си спомням за много хора. Хора, почитащи всички национални традиции и обичаи. Коленето на прасе, коленето на агни, коленето на кокошки, приготвянето на зимнина, варенето на ракия, правенето на вино. В тази къща остава в мене само един единствен спомен. На всичко българско и родно. Звучиш като човек, за когото семейството е изиграло важна роля. Продължавате ли да сте близки до днес? Абсолютно. Горд съм и благодаря на Господ, че имам сплотено семейство. Аз искам да дам пример на младите хора, да вдъхновя всички млади хора, хората дори, които в момента са навънка сърцата в България, да не затриват по никакъв начин българщината. Защото мен не ме е срам, че бях един от хората газели в кълта. Мен не ме е срам, че мога да разказвам за това нещо. Мен не ме е срам, че в момента съм пред вас и го разказвам. Аз съм горд, че бях част от каузата на тези всички мили хора, че подадахме ръка на нашите баби и дядовци. Втора вълна заля село Ливада, но този път с любов и човешка доброта. След нея остава надеждата за нашите баби и дядовци, майки и бащи, че никога няма да останат сами. Как приятели, в един момент, в който искам да ви кажа, че аз не се чувствам като истински герой за вас. Има хора, с които искам да ви запозная, да ви покажа. Всички тези хора, това са истинските герои. Тези хора не спяха, тези хора и денем и вечер ви помагаха. Искам да ви кажа, че българският дух е несломим и че без помощта на тези хора, аз нямаше и ние всички нямаше да може да направим това, което направихме с вас. Да върнем вашата надежда за живота, вашата радост. Искам да ви кажа, че съм горд, че българският дух е несломим и се прекланям пред тези хора. Скъсах и последната си рокля, да ти сега да не умреш от студ.
се тичах по земята. С крясък лук, с крясък лук. И молих се Бог да те изпрати с петна от кръв по твоите носе. А ти остана някъде далече. С две ръце, с две ръце. Всяка една година Бургас излъчва бургазия на годината. Тази година, Емо, заповядай. Тази година беше избран Емо Борлянов, най-добрият наш архитект. Тъй като Емо е допринесъл много за красотата на нашия град, той беше избран от журито за най-добрия бургазлия. Но съвместно с неговото семейство решиха да предостъпят наградата за мен и за нашата кауза. След големи разговори, дълги разговори с него, аз не можах да го убедя той да задържи тази награда. И приех тази награда единствено и само заради вас, за всички хора, които помогнахте на нашите баби, дядовци, майки и бащи. Ние като православни християни трябва от сутрин до вечер да вършим добро. И това е радостно, че тези млади хора, изпълнявайки тази добродетел, тази поръка на Господа нашего Исуса Христа, се отзовават на нуждите, защото никой не е застрахован кога може да се случи такова нещо, защото тази стихия е страшна, хора губят живота си, губят имоти, дали животни и така нататък, но когато има някой да ти подаде ръка, когато усещаш топлината на ближния, тогава тази мъка се преодолява и тази трудност се преодолява много по-лесно, отколкото да останеш сам изоставен и да се мъчи да се справиш сам. Така че дай Боже да бъдем винаги така сплотени, да се помагаме един другиму и да вършим добри дела, което изиска нашия Господ и Спасител. Амин. Господин Борлянов, бяхте избран за Бург на годината, но решихте да отстъпите този приз на Пламен Карашев. Какво ви накара?
Ами, според мен тази година е доста по-характерна от постиженията, които имам аз и от творческите постижения, с това, че Бургас и региона бяха белязани от няколко доста лоши събития и според мен човек, който е помагал, какъвто е той, трябва да вземе този през годината. Познавахте ли се преди това? За първи път се чух с него в 10 часа вечерта на 6 и рядко ми се случва, но си говорих с него 20 минути при положение, че не се познавахме. Беше много интересен момент. Днеска се виждам с него за първи път. Той ви направи съпричастен към тази кауза. Как усещате нещата тук на място, когато виждате и хората? Ами, много е затрогващо и особено сълзите в очите на старите хора, на които са помогнали. Беше много емоционално събитие. Какво искате да кажете на Пламен и на хората, които помогнаха? Ами, какво да кажем на Пламен? Пламен е едно момче, което организира абсолютно всичко за село. Той подпомогна с много неща, много сме благодарни на него. Младо момче, усърдно, работливо. Искам да му изкажа искрена благодарност за неговата съпричастност, за усърдната работа на него и целият екип, който е с него. Просто подпомогнаха с всичко. Значи първите дни храна и вода всеки ден осигуряваха. Всичко, което се изхвърли от къщи, той се опита да го възстанови, като мебели, техника и така нататък. Просто беше абсолютно съпричастен с нас за абсолютно всичко. И това е. Мога да му пожелая да е жив и здрав, да продължава в същия дух, да помага на такива пострадали хора като нас и да следва мечтите и целите в живота си. Просто му го желая от сърце. Днес се срещнахте с всички хора, които помогнаха на село Ливада да се съвземе. Какво искате да кажете на тези млади хора? Преди всичко искам да изкажа моята сърдечна благодарност, че просто се отзоваха, така бяха отзивчиви, за което още веднъж казвам, сме много благодарни. Просто нямам думи да благодаря, да са живи и здрави, Господ здраве да им дава. Страхотни хора, такива добри хора, аз не очаквах, че просто имало такива добри хора в тази нашата държава. Минаха много хора през селото след като се случи трагедията. Кои са тези, които ще запомните, които наистина оставиха следа в сърцето ви? Това са най-вече Пламен Карашев и неговите колеги, познати, приятели, които откъде ли не от цяла България идваха да помагат, да носят неща. Просто много им благодаря. Нямам думи да ми скажа най-сърдечна си благодарност, да са живи и здрави. Мога да кажа единствено, че вие насварихте първия път в Батака, а сега сме на щастието, на върха на щастието. Грешка няма. Оправихме се. Това е дарение, не е обзавеждане, както някои хора си мислят, но ние с нея грешка няма. Доволни сме. Всичко е хубаво. Няма проблем. И да имате повече такива хора като Пламен. Защото това е за нас ангел да спасител. Няма проблем. Супер. Така е. Това момче, наистина като ангел успя да влезе в всеки дом, да плаче от радост. А всеки дом успя да влезе и да види кой какво има нужда. И да всеки помогна. На никой нищо не отказа, на никой не са звери. Всичките, извиняй, всичките, с благи думи, с тембър от тях, грешка няма. Това момче да са живи и здрави и всички българи да са такива като него, ще бъдем добре. Кой каквото му трябва. Пламенчо, това иска моето момче, това ми трябва, носи го момчето. Огаждане на всичките. Обаче много работи. От одеялото и калъвката до мебелите и телевизори и какво ли не. Това момче, верно, знам, че не е сам. Приятели има, благодаря и на неговите хора, деца край него и на тия дарители, деца са му помогнали да стане, да организира. Но организацията си е организация. Не всеки може да я направи, защото има хора, за да любеят. И зато и сме доволни. Той направо ни като син. Толкова много ни помага това момче. Пламенчо, трябва ми перална, нямам перална моето момче. Лелче, след 4-5 дена ще имаш, веднага ми донесе, че са нова перална. Браво, Евалон, такова момче. На всеки огажда, кой каквото му трябва, бяла техника носи момче. Да стигна до такъв връх, че ако бях му казал, вече ме страшно да му кажа какво ми трябва, защото ми е удобно.
Той само да чуе кому трябва и веднага го носи. Сега, приятели ли има, врагове ли има, кой има, то успява. Добър е. Не го видях мръщен, не го видях да се блещи, не го видях да каже не може. Се успокоява. Но така, гласа му мек, хубав, грешка няма. Нямам думи. Това мога да кажа. Повече нищо не мога. Дано да има такива хора повече като него. Без него сме жив зям. Благодарим много на него. Защото вече стъпих на краката си, Пламен няма да ни трябва, ще ни трябва вече като приятел. Да, няма проблем. После ще си го посрещаме наистина като приятел, като син. Ще запазите ли приятелските си отношения? Разбира се, винаги, да. И с него, и с другите хора, с които ако си видим, се познаваме. Дъщеря, той ще ми е втори син, няма проблем. Това момче е голям характер, грешка не. Няма проблем. Малко са такива като него. Много му благодарим и сме доволни. Те цялото село, всички, които сме пострадали, са доволни наистина от него. Всичките, не само ние, всичките. И с всичките прегръщи ги, радват, и лелче така, чичко така, изобщо каквото искаме. Грешка няма. Много е. Това е, помага момчето от все сърце. Няма злоба, няма задни мисли, няма нищо. Това е човек характер. Как няма да го уважаваш такъв човек? Ще го уважавам не ме, ако има дъщеря, ще го оженя за нея. Добре, много благодаря. За Пламен и за останалите хора, вие сте Чичо Николай с камиончето, който е в каузата от самото начало. Аз да знаете, цял живот трудовия ми стаж е минал като пожарникар и полицай в служба да помагам на хората. И сега 3 години бях се откъснал от това си любимо занимание вече като пенсионер. И сега с това наводнение ми се отдаде случай и попаднах на тия млади хора и съм страшно доволен, че се запознах с тях и имах възможността да помагам, нали, с превоз, само защото не мога да си меря силите с тези млади момчета. Какво е това, което ви накара от първия ден да участвате, да зарежете работата си? Доколкото разбрах, вие сте зарязали дори прехраната си, за да участвате напълно безвъзмездно. Силната воля да помагам, която 3 години нямаше как да изразя. И да знаете колко е приятно, когато човек помогне на друг пострадал човек, чувството е невероятно. Много е вълнуващо. Пожелавам го на всеки да го изпита. Невероятно чувство е. Обръщайки се назад, сега когато може да кажем, че нещата са със своя хепи енд, кое е нещото, което ще остане в съзнанието, което няма да забравите през тези дни? Първият ден, като отидах, като видях какви калища, каква цапунтия, горките хора, пуснах си тъмните очила, да не видят как очите ми се наляха със сълзи. И днеска, когато ги видях как са избистрени вече, нали, горе-долу са загърбили грижите от предстоящата зима, почти са си докарали нещата до положение да са живеи нормално. И това е достатъчно да бъдеш щастлив, че нещо си помогнал, нещо си направил. Семейството ми също много ме подкрепят. Не е минало и без препятствия. Доколкото разбрах, и камиончето се е развалило по време на един от курсовете. Имаше и такива моменти, но момчетата веднага се спуснаха, помогнаха, не ме оставиха сам да ходя да търся монтьори и така нататък с помощта на познатите на Пламен Карашев. На другия ден веднага всичко беше вкарано в строя и успях да се включа наново в помощта за тия момчета. За всички тези хора от Ливада, вие сте част от семейството. Какво искате да им кажете сега на вечерието на най-хубавите коледни празници? Много се радвам, че и те така са ме приели. Те са една идея по-големи от мен, но аз ги имам като свои родители, като свои по-големи братя и сестри, да бъдат живи и здрави, да гледат напред и дано Господ да ги пази, да не се случва повече, не само на тях, и цяла България да напази, защото беднотията е голяма и ако има и нещастие, е много лошо.